от 13 май с отпадане на извънредното положение ще отпадне и моята заповед, която забранява осъществяването на пътувания с цел туризъм. С оглед на това, че сме дали възможност и на ресторантите, заведенията, които имат открити тераси, открити площи да работят, ще имат възможност да работят и всички места за настаняване, основно къщите за гости, малки хотели, които отговарят на ограниченията и на изискванията най-вече. В тази връзка до края на седмицата, най-късно в понеделник, ще получим и одобрени правилата за работа на местата за настаняване, общи части, рецепции, лоби зони, помещения камериерски за настаняване, да има помещения за изолиране, ако случайно бъде установен случай с коронавирусна инфекция, така че максимално да се спазват всички изисквания, спа-центрове, разработени са чек-листи, така че предстои всичко това детайлно да ви го представим, но планираме от 13 май да може всички, които отговарят на условията, да няма струпване, социална дистанция, имат тераси и места на открито, особено, знаете, къщите за гости със сигурност, да могат да имат възможност да упражняват своята дейност. Това е основното, което коментирахме. По отношение на летния сезон, ние планираме да стартира на 1 юли. Пак казвам, с много неизвестни и много условности, в зависимост от това как се развива заразата, как това ще се отрази. Най-важно е, повтарям отново, здравето на хората, но искаме да дадем опция и възможност съответно сектора да се подготви, а не в последния момент всичко това да се случва. От 1 юни плажовете ще бъдат готови, така и по закон, и със сигурност разчитаме основно на вътрешния туризъм, така че трябва да бъдем подготвени. По отношение на разговорите с големите туроператори, на този етап имаме уверение и сме включени като предпочитана дестинация, сигурна дестинация с нисък брой заразени от коронавирусна инфекция от Германия, Полша, Чехия, Румъния, Украина, Израел, Унгария, съответно Гърция, разбира се, в непрекъснат диалог сме с колегата, съседните държави, така че водим двустранни разговори с всички тук. Благодаря и на Екатерина Захариева за това, че се подготвяме на двустранно ниво, тъй като чакаме общо европейското решение за възможността кога, поетапно или едновременно, как ще се отварят изобщо границите вътре в държавите членки и съответно единните стандарти по отношение на начина на пътуване, свързан с здравеопазването. Това са ключовите теми, за да можем да възобновим пътуванията. Отделно туроператорите, с които работим особено на пазар Германия, са планирали да стартират своите чартърни полети от 14 юни натам. Нямаме отменени резервации от 14 юни нататък, така че в зависимост от това какво решение ще се приеме по отношение на отварянето на границите и възможността да се пътува и най-вече да се пътува сигурно и безопасно за здравето, тогава ще можем да дадем и повече конкретика. Предложението е на Министерски съвет. Всички министри участваха в подготовката на този проект на закон за изменение и допълнение на закона за здравето, в който се предвиждат изменения в нормативни актове, в закони, които касаят материята, свързана с мерките по отношение ограничаване разпространението на коронавирус. Другата седмица изтича извънредното положение и след като обявиха намеренията си да не го продължават, редно е да има норми, които да регулират мерки. Мисля, че са удачни мерките, които упълномощават здравния министър да издава съответните нормативни актове, било заповеди, наредби, да въвежда или да отменя определени мерки. Но кое ви притеснява? Но текст по текст ще ги прегледаме и ще ги обсъдим на наше заседание. За сега нямам някакви големи притеснения. По-скоро има някои технически неща, които ние ще предложим. Ние също сме подготвили няколко предложения, но ще ги направим между първо и второ четене. Закона за извънредното положение прекратява действието си в огромна част от разпоредбите. Давам пример с разпоредбата, която касае спирането на процесуалните срокове и разпоредбата, която спира течението на давностните срокове. По отношение на някои от мерките,
Имаме преходен период, той е в рамките на 2 месеца и дефиницията, която се използва в нашите предложения до изтичане на извънредното положение и 2 месеца след това. Има случаи, в които сроковете са различни, т.е. по-дълги срокове в част от социалните разпоредби, касащи социалния пакет, включително и разпоредбите, които касаят защита на българските стоки, предлагането на българските стоки. И така, датата 13 май слага края на извънредното положение. Какво следва обаче по-натам в ежедневието? Как ще живеем по време на зараза и какви норми ще действат? Здравният министър ще издава заповеди, но това, което знаем е, че надвишим ли 100 души заразени на ден, премиерът Борисов отново ще върне така по-рестриктивните мерки. А както знаем, той постоянно твърди, че в България мерките не са били рестриктивни, а по-скоро охлабени. Заради извънредното положение и настояване на Обединени патриоти и най-вече на ВМРО, които през по-голямата част от извънредното положение искаха мерките да бъдат охлабени. Всъщност, дали постигнаха своят цел? Чули ги премиерът Борисов. За всичко това започваме разговор сега с Красимир Богданов, народен представител от ВМРО. Господин Богданов, здравейте! Здравейте, господин Патарински, на вас и на предаването, което водите. Много се радвам, че сте в нашия ефир. Да започнем с това. Извънредното положение всъщност ще изтече на 13 май, но какви мерки предвиждате, за да може наистина да усетим това, че рестрикцията няма как да ни насажда паника? Разбира се, измина доста време, в което всички наши сънародници така изтърпяха неудобства и трудности в начина на придвижване, в начина на работа и на осъществяване на ежедневните си дейности. Разбира се, не може да каже по никакъв начин, че сме се справили с пандемията. Виждаме, че има така една устойчива бройка на заразения ежедневно и за това не бива да бъдем прекалени оптимисти и да казваме, че нещата са ни се разминали и че всичко вече ще бъде окей. За това и смятам, че мерките, които се вземат, са правилни. Вие знаете, че чисто юридически гласуването на закон за извънредното положение и съобразено с Конституцията на Република България засяга действия, които са свързани с положение на война или на друго извънредно положение, както е записано в Конституцията. Ние в момента така успяхме да запазим едно относително ниво на разпространение на коронавирус инфекцията в България. Мога смело да кажа, че спрямо останалите държави, дори от нашия регион, България в доста голяма степен се справи добре с ситуацията, но от тук нататък трябва да мислим и за хората, които работят, за хората, които трябва да осигуряват прехраната на себе си и на семействата си и за това и икономиката да не фалира. Добре, опитвам се да разбера, господин Богданов, вие от ВМРО ли всъщност успяхте така да задвижите нещата, че всъщност премиерът да се съгласи на тези по-леки и така по-облегчен режим на мерките? Ами аз не мога да твърдя със сигурност, че ние сме единствената причина за облегчаването на мерките, но мисля, че пък това, което ние предложихме, беше изключително адекватно, изключително навременно. Още в края на месец март, броени дни след извънредното положение, ние предложихме система от мерки, които засягаха различни банкови облегчения, възможности за разсрочване на кредити, така наречената банкова ваканция. Засегнахме въпроса в последствие за туризма, този изключително засегнат сектор от българската икономика. Така говорихме по въпросите, които трябва да бъдат облегчени възможностите за спорт на хората, за придвижване, за разходки в градините, в планините. Това са неща, които не засягат конкретните
опасности, чисто здравни от заразяване на хората. И затова смятаме, че тези мерки трябва да бъдат облекчени. В повечето от страните обикновено това положение, което е въведено, се нарича медицинско-санитарни мерки или извънредни санитарни мерки. И смятаме, ние всъщност че... към това вървим сега. Да, вървим към това и смятам, че сме изчерпали вече хипотезата на закон за извънредното положение или военно положение, както е по Конституция. Затова трябва да вървим към облекчаване на санитарните мерки в степен до това да спазваме всичко, което е необходимо за защита на себе си и на околните. Мисля, че вече изградихме като общество една относително висока култура на здравна култура и отношение към спазването на здравните мерки, но трябва вече да обърнем внимание на възможността да работим, да се грижим за икономиката и да не позволим държавата да фалира по никакъв начин. Добре, разбрах вашата загриженост, обаче кажете ми, справихме ли се с собствен ресурс, така че всъщност да не сме много на минус от всичко това, което преживяхме през тези два месеца? Неминуемо катаклизми ще има, неминуемо икономиката е засегната вече и въпреки така и мерките, които са свързани с компенсация на хората, които и, или секторите, които са най-много засегнати, все пак не може да се компенсира всичко на 100%. Ще има потърпевши и ще има в известна степен икономически усложнения. Нека да не говорим все още за икономическа криза, тъй като не са се произнесли компетентните хора на тази тема. Затова смятам, че трябва да продължим да облекчаваме режима и възможностите за компенсация на тези хора, които са претърпели най-големи щети и поради безработица, или поради отиване на трудовата борса, или пък тези фирми или самоосигуряващи се лица, които не са могли да работят през това време и два месеца вече са ощетени от цялата ситуация. Добре, но нека да го кажем ясно. Всъщност ние разхлабихме мерките до толкова, доколкото всъщност да няма физически и психически девиации върху хората, защото все пак получава се едно залежаване от това извънредно положение, а всъщност и това да гледаш по цял ден информационните потоци и се получава едно огнетяване, което неминуемо действа на сетивата на хората. Вие много добре го казахте. Тук е въпроси на лична психика и на характер, но няма спор, че много хора определено доста зле им се отразява чисто психически това тягостно положение, в което се намираме, и затварянето в домовете, и непрекъснатото излъчване на информация, която говори за починали, за много заразени, за опасности, за трупове, чували и така нататък. Така ми се ще да кажа, че не беше премината мярата на добрия тон и на това да се създава психоза в обществото, но безспорно има хора, които са с по-слаба психика и на тях това им се отразява. За това господин да Богданов, има... обаче остава си голямата грижа възрастните хора, тези с придружаващи заболявания. Виждаме ефектите, които правителството се опитва да приложи в тази посока и с преливането на плазма, и с ограничаването на социалните контакти и така нататък. Може би здравните мерки на щаба бяха правилни. Според мен те създадоха или по-скоро бяха една проба доколко нашето общество е готово да реагира при такава ситуация. Мисля, че след като два месеца сме спазвали строго и стриктно изискванията, вече самите хора имат достатъчната съвест и ние като общество имаме достатъчно сериозен изграден менталитет, за да продължаваме да спазваме санитарните мерки и да се грижим за хората, които са най-потърпевши от това заболяване. Убеден съм, че нашите сънародници няма да пукнат сега по села и паланки да пренесат вируса върху своите възрастни родители. И мисля, че това беше ефекта в крайна сметка на този режим, който беше до момента установен. И в резултат на него успяхме хем да не позволим да се разрасне заразата, хем от друга страна да създадем подходяща обстановка в обществото, за да спазваме мерки.
Добре, няма как да не ви попитам лично на вас как ви се отрази това извънредно положение. Знам, че утре ще заседава Народното събрание, но започва да се повдига една тема. Дали народните представители са взимали заплати? Знаем, че вие всъщност доброволно се отказахте да получавате заплати. Ами до момента не сме вземали. Ако има нещо да се изплаща като представителни разходи, то вероятно ще стане в рамките на месец май. Но до момента, откакто беше взето решението да не се получават възнаграждения, такова възнаграждение не сме получавали. Сега друг е въпрос доколко... Само да кажем, че вашите заплати отидоха дарение по сметката на Министерството на здравеопазването. Като че ли малко остана този начин точно на дарение остана незабелязан за обществото. Според мен имаше далеч по-удачни начини във всеки един от избирателните райони. Можеше народните представители да дарят и да помогнат конкретно в определените свои избирателни райони. Все пак хората ни познават тук, откъдето сме избрани. Мисля, че бихме били по-полезни така. Иначе в общия кюб, както казва народа, остава незабелязано това, което сме дарили. То всъщност никъде не е и отразено като такова дарение. По-скоро е едно групово отказване от възнаграждение, което влезе в бюджета на Здравното министерство. Поне споменахте за вашите дейности. Наистина в социалните мрежи се видя, че бяхте активен, когато бяха затворени пазарите като тържища, където се случват социални контакти и продължавате да настоявате за повече българско производство на стоки по родните пазари. Може би не е момента да вадим дивиденти икономически или някакви други от тази трудна ситуация, но пък тя ни показа, че света като че ли залутан, забързан в тази огромна глобализация, в която се намираме, забрави някои прости икономически и човешки истини. Това е, че всеки един народ трябва да има възможността да задоволява собственото си производство и в моменти на криза да не изпада в безтегловност и да не изпада в безнадежна ситуация. Така. А ние затова настояваме да бъде подкрепено българското производство, българското селско стопанство, което произвежда изключително качествен продукт, между другото. И няма никаква причина зеленчуците, които купуваме от пазарите, да бъдат вносен продукт, а пък българските селскостопански производители да не могат. Добре. Това трябва да има пълна подкрепа, трябва да има държавни субсидии и трябва да бъде подкрепено това производство по всякакъв начин. Господин Богданов, понеже заговорихме за следене в социалните мрежи и дейностите, които всъщност всеки един ангажиран с обществени дейности споделя. Искам да ви попитам, битовата престъпност по време на извънредното положение напомни ли за себе си? Знаем, че много от полицаите бяха ангажирани на КПП-тата. Знаем, че след 6 май те отново се връщат по районите си, особено в София, около 200 000 полицаи. Та в този ред на мисли, имаше ли следене, кой кога ходи на работа на първа линия, отсъства кражбите, осъществиха ли се по време на извънредното положение? Вижте, аз не съм прочел все още, не съм видял статистика дали има завишаване на битовите кражби или на така наречената битова или циганска престъпност или каквато и да било там. Но това, което се вижда с просто око е, че ангажимента на представителите, на служителите на, от системата на МВР и на КПП-тата до много голяма степен, да не кажа в пълна степен, не им позволяваше да извършват другите си функции. Говоря за общинския съветник на ВМРО. Тя е лекар, работи на първа линия в болницата в Козлодуй и доколкото разбрах, нейният апартамент е бил обран. Тук стигаме до изключително неприятната ситуация. Доктор Биляна Стояновска, общински съветник от ВМРО в Козлодуй, лекар в местната болница, която е на първа линия в борбата с COVID-19. Има заразени от болестта, болни в болницата в Козлодуй. От село Селановци има няколко случая. И доктор Стояновска е един от лекарите, които се грижат за тези хора. Предвид на това, че тя контактува с заразените лица, е принудена да остава в болницата
и да не може да се прибира. Господин Богданов, напомняме ви, че само преди няколко дни в София кошари влязоха в ресторант кошарите. Опитвам се да разбера хора, които търсят храна или търсят ценности, правят тези обиди. Ами, според мен, може би това не са случайни така действия и случайни престъпления. Факт е, че тези хора са запознати, че съответното заведение, за което вие говорите, да, не работи, няма в него живо присъствие. И факт е, че нали, още по-неприятното, че този човек, колко жертва живота си на доктор Стоянска за своите пациенти, защото буквално тя жертва живота си, виждаме колко много медици има заразени, вече има и починали българи. И тези хора, използвайки нейното отсъствие и невъзможност да бъде в дома си, отиват там и обират нейните ценности, нейните вещи, което е чудовищно престъпление и аз лично пледирам за изключително тежки и сурови наказания за такива престъпления по време на извънредно положение. Добре. Добре, благодаря ви, господин Богданов. Благодаря. Това беше първата част на Патерински лайв. Продължаваме с реклами. Останете с нас. И така, отиваме към Северозападна България. Видим как многопрофилната болница за активно лечение се превърна в огнище на зараза и какви ще бъдат мерките. Ще има ли пълна дезинфекция на болничното заведение? Ще чуят ли апела на областният управител Момчил Станков? За всичко това сега започваме разговор с него. Господин Станков, здравейте! Здравейте! Откъде всъщност да започнем? Как болницата се превърна в огнище или колко вече са заразените медици и какви последващи действия ще бъдат предприети? Болницата се превърна в огнище. Нека да не забравяме, че град Видин, който е част от област Видин, граничиме цялата област с две държави, с три пропускателни пункта. Това е хода на Европа е Видин. Тук не можем да обвиним нито един от медиците, които дават всичко от себе си. Просто през града ни минават хиляди хора през територията на областта ежедневно. И това е не от вчера, така вече от няколко години, от когато съществува Дунав мост 2. Заразените с коронавирус до момента са 161 лице, от които 43 са медицински лица. Да. Правихме много дезинфекция. Продължаваме с всеки изминал ден, но явно дезинфекцията, която е прави самото управление на болницата, е недостатъчна. Затова се обърнах с апел към Националния кризисен щаб, към министъра на здравеопазването и към вице-премиера Каракачанов за помощ за дезинфекция от военните. За мен това е пътя. Ние трябва да потушим огнището в болницата, която се от нея тръгнаха и други второстепенни огнища в старски домове, в Гара Орешец, в Кула, в дома за деца с умствена изостаналост. Това просто не може да продължава. Трябва да всеко начало има и край. И просто без пълната дезинфекция сме в задъна на улица. Затова апелът ми към българското правителство е за помощ. Добре, кажете ми, ще бъдете ли чути и в този ред на мисли, болницата, която всъщност трябва да лекува, се оказва, че огнище е на зараза и този здравен социален контакт, който си имали с дома за стари хора в Гара Орешец и в град Кула, всъщност знаем, че най-важното на този етап е да опазим възрастните хора. За възрастните хора в дома в Гара Орешец и в дома в град Кула е... Да. Добре, трябваше да натиснем, за да не се изключва връзката. Отново ще наберем господин Станков, но преди да го наберем, нека да видим едно видео. Вчера, всъщност по време на Гергьовденският парад и отбелязването в Црънча на специалните части, там беше и министър-председателят Бойко Борисов, всъщност се появи протест. Хората искат да няма продажба на гората.
Може би от това, че хиляди споделиха историите си и от новините, това, което разбрах е, че всъщност хората обичат тази гора. Там са ходили на пикник, там са ходили на срещи, там са ходили да спортуват. И сигурно заради това народният представител Делян Певски даде 700 000 лева дарение, за да бъде запазена гората. Какво днес каза кметът на община Пазарджик? Нека да видим. Село Црънча стопанисва гората десетилетия наред. С настъпването на демократичните промени обаче местността преминава под шапката на община Пазарджик. За да закърпят общинския бюджет, местните управници взимат решение да продадат гората чрез таен търг. Винаги в община Пазарджик от 15 години търговете се провеждат с тайно наддаване. Всичко това, което е свързано с тази продажба, тя с нищо не е било по-различна от продажбата на всеки един друг парцел. Това решение на общината обаче доведе до подписка и протест от страна на местните. Имаме достоинство, разбирате ли? За нас парите не са най-важното нещо. Важното е да си запазим чистия въздух. Вчера община Пазарджик получава писмо от фирма Интръст. В него управителят на компанията Александър Георгиев съобщава, че народният представител Делян Пеевски иска да дари 700 000 лева на местната управа, но при условие, че гората над Црънча не се продава и остане за местните. Тази сума не е малка и в голяма степен покрива на практика евентуалните постъпления от тази земя. Но тук по-важно според мен е факта на отношение по отношение на жителите на нашата община, на жителите на Црънча. Според волята на дарителя, 350 000 от сумата се дават за парк на селото, който да носи името на Свети Георги, а останалата част за пазарджишкия волейболен отбор Хебър. Според кмета на Црънча, в гората на селото има тракийски могили, което превръща терена в особено апетитна хапка за частниците. Има археологически находки и така. Гората е ценна за Црънча и за това държим толкова да си остане на Црънча. Имаме уверението на господин Попов, че гората няма да се продава. Жителите на селото останаха доволни, че гората над Црънча все пак няма да бъде продавана чрез търг. Защо е важно гората да си остане зад Црънча? Ами, защото, да ви кажа откровенно, като за селото, като стане въпрос, там ще има сеч, която ще е за селото. Горите и въобще те са белите дробове на България, прочистват въздуха и така нататък. Очаква се кметът на Пазарджик да свика заседание на Общинския съвет в спешен порядък, за да бъде отменена заповедта за продан на гората. И така, както разбрахме, 350 000 лева отиват за изграждане на парк Свети Георги в гората край Црънча и разбира се другите пари за волейболният клуб на Хебър. Сега обаче продължаваме връзката с областният управител Момчил Станков, за да разберем всъщност къде са настанени сега заразените с COVID-19 и това дали ще има пълна дезинфекция на болницата. Господин Станков, къде всъщност разпръснахте болните възрастни хора, които бяха локализирани в гара Орешец и в Кула? Старческите домове. Да, в старческите домове в град Кула възрастните хора са. 8 човека са транспортирани в университетска болница Света Ана в София. Да. 6 човека са в общинската болница в Лом. И 3 Не мога да разбера защо така връзката ни изхвърли. Да, чувам ви и ви виждам. Да, са в областната болница в град Враца и 3 от тях са в Пирогов. Да. За тях сме се погрижили. Въпросът е от тук нататък ние да спрем огнището. Огнището ще го спрем с пълна дезинфекция на нашата многопрофилна болница. Добре, влязохте ли вече в контакт с здравния министър? Появи се една информация, че министърът на отбраната Каракачанов всъщност е казал, че военните ще направят пълна дезинфекция, но това означава, че болницата трябва да бъде затворена или как да стане това нещо? Не, това не означава изобщо, че болницата ще бъде затворена. Болницата разполага с няколко крила. Болните ще бъдат настанени в едно крило и поетапно ще бъдат дезинфекцирани крило по крило. Да.
Това е пътя. Ние няма как си затворяме болницата и дума да не става. Никой от нас не иска да затворяме болницата, най-вече спешно отделение. А тази информация, колеги, дайте да пуснем и малко покритието, която излезе в вестник Труд, че Военното министерство, всъщност военните ще направят тази дезинфекция. Имате ли на този етап потвърждение? Аз съм водил разговори с министър Каракачанов. Искането съм го депозирал и писано, както и до него, така и до националния щаб, така и до министър на здравеопазването. Да. Предстои тази дезинфекция да бъде направена. Добре, значи всъщност в Видин нещата вървят към нормализиране, но минахте през ужаса, образно казвам. Такава ни е съдбата. Някой път се случва. Но важното е да имаме положителен край. И в тази връзка вече имаме 15 излекувани, в това число и 3 малеки. Да. И медицински сестри ще мобилизират. Добре. Както за всички, така и за... Има ли проблем обаче с медиците, защото като имате толкова заразени, предполагам, имате и апел да дойдат и медици при вас? Да, този апел не е от сега, този апел е от многото отдавна. Наистина ние имаме проблеми с медицинския персонал. Да. Липсата на лекари, и това е нашата молба, която беше и към министъра на здравеопазването за възможност за командироване на лекари, докато приключи коронавируса. Добре, благодаря ви за този разговор. Областният управител Момчил Станков в предаването Патерински лайф. Разбрахме каква е ситуацията в Видин. Имат нужда от медици и дезинфекция на болницата. Има заразени лекари, а възрастните хора са разпределени по другите многопрофилни болници. Включително има такива и в София. Това е репортерското реалити. Останете с програмата на Канал 3.